Вечерта на представлението скоро дойде. Залата, или по-добре широкият пруст, ефтино нает в една частна къща, дето щеше да се даде, беше вече осветен. Тоест бяха окачени и запалени по стените около 12 малки фенерчета. През сцената, дето беше назначено място за оркестъра, състоящ се от влашките циколари цигане, стояха като разкош пет лампи. Двете са счупени стъклени тръби, вероятно донесени от училището. На вратата на пруста висяха четири книжни фенери, които служиха в същото време като осветление на продавача на билетите и на бюфетя, дето благопристойно стоеше странчета. Самата вътрешност на залата нямаше никакви украшения. По-голямата част от нея беше занята от няколко дълги реда столове с залепени отзад номера, на които щеше да седи публиката. Пресред залата те оставяха един тесен проход за хората. Празното място на дирната част на залата беше галерията, дето се стоеше прав. Завесата на сцената състоеше от едно голямо и прозрачно червено платно, и което се вдигаше посредством една съвсем проста машина. Две въжа, вързани за двата му долни краища и преметнати през една града в сцената така, щото другите им два краища падаха долу и можеха чрез тях да се дърпа и втика завесата. Колкото се касаеше за свалянето й, това ставаше с помощта на ръце, които пресягаха тайнствено от двете страни и я спущаха додолу. Благодарение на своята прозрачност, тая завеса откриваше двойна сцена. Когато се вдигаше, публиката можеше да гледа как играят актьорите. Когато паднеше, публиката пак гледаше през нея нова драма, носене, преместване на срещи, вълшебни сенки, които се мяркаха и играеха по платното, формите на ръце, които махаха нагоре-надолу, като че принадлежаха на някои скришни великани и безброй други фантастически видове и фигури. Да минем зад завесата. От двете страни на сцената бяха оставени тесни проходи, дето актьорите туреха и меняваха костюми. То беше будоарът. В него тоже се намираха натрупани и разбъркани всичките декоративни принадлежности – столове, столчета, зелени върхари, които щяха да представляват гората, голяма стовна, пита хляб и лук сиреч обед на стареца. И цял арсенал пушки, пищови, револвери, саби, ножове, които щяха да извършват боевете. Той сбор от смъртоносни оръжия принадлежеше на същите актьори, които горяха от жажда да гръмнат възнеприятел. Трябва да забележим, че Македонски беше натъпкал много силно арнаутската пушка, само с попал и дрипи, за да гърми много. Той особено разчиташе на това. Сам той вече в пълно хайдушко облекло, на кръста му беше припасана знаменита сабя, с която беше пресякал на две турчина и кадъната, както казваше преданието, на главата шапка с левски знак, на гърба му арнаутски червен мintан, на пояса четири паласки, два ножа и два пищова. Белите шопски гащи, цървулите, увиснало на кълката кесия и огниво, всичко извехтяло и износено, довършваха накита на пантата. Хаджият, който имаше ролята на татарин, беше намерил не знам отде една стара шубъра, каквато са носили влашките чукои в миналия век, която препасна с един бял пас, беше нахлузил в челото си, принежно намазано с сажди, както и останалата част от лицето, а между горната устна и носа беше прилепил едни огромни черни мустаци. Всичкият този накит му даваше вид на едно историческо страшилище. Мравката беше станал бабичка и беше си наврял под дрехата на гърба една възглавничка, за да придаде още повече трагичност на ролята си. Не ще дума, че сам Владиков беше си пуснал една дълга бяла брада с кози влакна, която поддържаше две връви, вързани навръх главата му. Но понеже тя още от сега се изместеше и му запусваше неприятно устата, той и върза долния край с конец, който се пак завързваше около врата му. Бръчков беше станка, червисена и белисена. Останалите деца също бяха се предрешили и натруфили всевъзможни дрипи, защото си мислеха, че колкото по-грозни и съдрани бъдат драматическите личности, толкова повече интерес възбуждат. Затова бяха имали грижа да намерят и се вземат все с вехтари. По освен това силни икономически съображения,
Президираха както при нагласяването на костюмите, тъй и при наемането на театралната зала и декорирането на сцената, която, както знае вече читателя, се отличаваше със съвършена спартанска скромност. По същите съображения беше избрана и драмата. Наконец, понеже в драмата ще да реве магарето, то изпълнението на тая обязаност се възложи на хаджият, който имаше изпитан глас. Залата на театъра се пълнише. Всичките богатички българи търговци бързаха да заемат своите столови, предплатени още преди 2 дни. Неженените идеха сами. Задумените с челета си. Идеха и уния, които не разполагаха с големи средства, както и сиромасите, както и гладните. С една реч, всичко, що беше българско в тая чужда страна, всичко, що имаше една рана на сърцето си, една тъга за изгубеното отечество, всичко, що криеше в дълбочините на душата си един таинствен образ, вечно буден и вечно сладостен образа на България. Защото посред грижите и постоянните борби за съществуване в средата на едно общество чуждо, равнодушно, а понякога и враждебно, душата на българина беше гладна за някаква неземна храна, за някакво ново и освежително вълнение, като онова, което те обладава при виждането от върха на някоя дива планина, цветущата долина, дето си роден. Ето защо в него време театралните представления, които се даваха от българите в румънски кратове, бяха истински събития. Членовете бяха пълни и залата шумеше от размесените глъчки на зрителите, нетърпеливи да видят вдикането на завесата. Мнозина тълкуваха за пиесата, която във вид на роман беше изляква до сега много сълзи и много въздишки. Най-много се издигаше гласът на един българин, който седеше с челета си на най-предния стол. Той беше патриотът господин Дочкович. Постоянната му намеса в народни работи беше причинила разстройството на търговските му дела. Но той не се разкайваше и всички българи го уважаваха. Матилдо, казваше той на хубавото и русокосо момиченце, като го калеше по главата. Сега ще видиш как татарите грабят момичето. Па да не се оплашиш! Матилда не отговори нищо. Тя се беше вторачила в червената завеса, по която се мякаха чудни и песопразни сенки. Това зрелище я много занимаваше. Тя извади пръстенцето из устата си, повдигна приятната си главичка към баща си, посочи към завесата и каза: «Каракончо!» Майка й се усмихна и я целуна по челото. «Мойто пиле!» каза тя, като я изгледа любовно. После се обърна към мъжа си и каза: «Никола, дали ще играе пак този проклет македонски?» «Македонски ще играе, но македонски не е проклет», каза начумерено мъжът. «Аз не зная как наричаш проклети народните хора, дето се жертвуват за отечеството». «Не проклет, ами страшен, исках да кажа, с тия големи мустаци. Чини ти се, че гледаш някой хайдутин», казва смутено жена му. «Хайдутите са честни хора днес. Чурбаджиите са истински хайдути». При тия думи лицето му се нервно сви. Види се, някаква горчива мисъл се разбуди в душата му. Той почувства, неглича и него, човек изпаднал жертва в един непресметлив патриотизъм, сега наричаха някъде, Бог знае как, и се гавеха с положението му. Това време оркестърът засвири. Краищата на завесата и от двете страни се подръпаха и две глави крадешком се показаха и погледнаха към публиката. Едната глава беше украсена с една голяма шапка от овче кожа и с една дълга бяла брада от козина. Другата глава беше въоръжена с дълги засукани мустаци и с едни проницателни и лукави очи. Мнозина зрители се загледаха внимателно и познаха актьорите, които им се усмихваха приятно. Даже Владиков с кимане на глава поздрави господин Дочковича, който му отговори ласкаво. Македонски, който гореше от желание по-скоро да излезе на попрището, махна с ръка и цигуарите престанаха. Настана пълна тишина. Завесата полека и намръчкана се издигна. Играта се почна. Владиков, който играеше ролята на стареца, излезе най-напред. Той се движеше смело и с привички. Не първи път беше участвал в подобни любителски представления.
Само произношението му беше се дослуш изменило. Той говореше лошо с носа, защото вървите на лъжливата брада му не позволяваха да си отваря свободно устата. Особено се затрудни, когато в следующето действие трябваше да обядва в гората. Той ужасно се кривеше устата, нещо, което беше действително любопитно и същевременно и жалко. Голямо впечатление произведеха Джият в своята старовремска шубъра и с начервеното се лице. Няколко жени си закриха очите, а момичето на господин Дочкович се притисна до баща си и прошепна: "Страх ме!" Но страшна буря от ръкопляскания стана в театъра, когато магарето зарева. Това беше истинско тържество за Хаджият. Той ревеше зад кулисите. Бръчков, т.е. Станка, не беше ни на небето, ни на земята. Той се беше смутил в това първо излазане пред публиката и забравил ролята си. По щастие, нямаше много да говори и се задоволи да стои само като изтокан, ням и вкаменен и треперещ. Бабата, сиреч мравката, също забрави ролята си, но прихождането на татарите я спаси от страшното положение. Тя падна мъртва, преди даже да замахнат да я съсечат. При всичко това зрителите с възторг ръкоплещеха и тропаха с крака. Всички бяха доволни. Най-голямото впечатление произведе Македонски. Появлението му се посрещна с нови ръкопляскания. Сцените се меняваха бързо. Чудноватите костюми се мяркаха и изгубваха. Интересът на публиката се оголемяваше. Сцената отдавна беше се въдворила бъркотия и актьорите говориха вече от себе си каквото им хрумнеше. Но боят, който настана, заличи всичко. Захванаха се гърмения. Татари и българи се биеха. Македонски, лют, Рошев, кръвожаден, тичаше по сцената и изпразнеше с една страшна бързина пушките, пищовите си, револверите си. Същото правиха и другите. Гърмежите и виковете напълниха сцената, залата и улицата. Димът от попала се разпространи по целия театър и задави с една сярна миризма зрителите. Много от първите госпожи си запушиха с кърпа устата, някои избягаха побледнели. Момичета на господин Точкович ревеше с глас. Самата сцена не беше друго, освен един гъст облак от дим. Полицейски жандари се втурнаха в театъра, оплашени от този адски гръм, но нямаше възможност да се прекрати боят. Македонски като бесен пъхтеше, хвърляше се в разни ъгли на сцената, нишеше се, хващаше пусия, изкачваше, викаше, гърмеше. Хайдушкият инстинкт оживя в него. Той забрави, че е в театър. Той беше в Стара планина с другарите си. Той стъпка няколко души, между които мравката, излязъл пак на сцената, не се знае що. Сам странджата заряза бързо бюфета си, дойде насред залата и възхитен, пребледнял, разтреперан, вторачено и завистливо гледаше в битката. В най-голямата смутня той не можа да се удържи и високо извика: "Дръж се, Македонски!" Но никой не го чу. Зрителите бяха заглушени от трясък, заслепени от пушека. Ръкоплясканията бяха неистови и бесни. Когато арсеналът се изпразни, битката се свърши. Последното действие се свърши миролюбиво, за голямо отчаяние на Македонски, който се беше настървил за кръв. Публиката изпрати последния си гръм от ръкопляскания, като извика три пъти актьорите и шумно се измъкна из вратата. Не след много залата, дето произлязаха толкова знаменити събития, потъмня и заклъхна. А хъшовите актьори стояха около дългата маса в избата на знаменосеца. Някои от тях бяха забравили да хвърлят сценичните си труфила. Бръчков остана с танкеното червило, а Хаджият с татарските сажди по лицето. Но това никой не обърна внимание. Всички бяха развълнувани, запахтени и възхитени. Македонски, упоен от победата си, не можеше още да се умери и хвърляше неприятелски и застрашителни погледи на Хаджият. Странджата насипа гост по всеки му и постави няколко стъкла с вино. Вечерята се почна. Всичкият разговор беше за представлението. Хвалби, критики, глуми, смехове. Всичките бяха весели, но най-много Странджата.
Той похвали Македонски за дързостта му, но му направи няколко бележки в стратегическо отношение. Той даже смънка, че ако се даде втори път представление, то той желая да вземе ролята на хайдутин Желя. Нещо, което направи Македонски да се намръщи. Когато се изпразниха котлите, блюдата, стъклата и бутилките непродадени и върнати от бюфетя, Македонски, който от сега още повече доби съзнание за своето превъзходство, извика: Момци, предлагам да идем у Щрауза, има пилзенска бира. Да вървим, не съм ходил 9 месеца. Хайде да идем, па шапка на тояга, странджа, с Богом. Не щеш ли да дойдеш и ти? С Богом, лека нощ, странджа. Добро веселие! И дружината изчезна из кръчмата. Скоро из улицата екна задружна гръмогласна песен и полека-лека се изгуби в отдалечеността на нощта. На заранта от печалбата на снощното представление не оставаше нищо вече. Султан Абдулазис беше спасен.